Първи съдийски сигнал на второ по време. Айде сега. Нищо, просто я повежда, той те затваря. Преди това трябва. Ето я, това е сойка. Да, да. Ти чаш! Караш! Леко! Съжаляваме за сътресенията, но оператор има нужда от бира. Упресителен резултат 2 на 1 ли? 2 на 1 за ЕДС. Чао! Аз не съм усилен. Директно да ги свърши. Няма толкова. Ти ако поставя да го изселиш, той ще зведе. Много силен, няй. Трябваше да мина пръси. Айде! Браво, браво. Ето, подаря, пусти си обате. И опусна само колето, че няма на къде. Добре. Ей! Супер ли беше?
Двама сте един и вратаря. Има го. Ван съм, има фал. Защо се вижда, че Дайте мълчат. Не съм видял с това. Аз ще падна следващия път. Добре, фал се го нема днеска. За съжаление, отново изпитваме технически проблем. Батерията пада. Очевидно няма да можем да догледаме матча до край, за което искрено се извинявам. Дясно отзад нас. Тя е наша. Върна. Тактика на бола. Вики, да си той. Факт там ти е фалт. Аз не мога да разбера той на 5 пресеш. Не се краше само с минути. Скачи и после що скачи. Седи пуска. Не. Метафорично. Играй на по-неки официални правила. Засадим играва. Без засадим. Без засадим. Без засадим. Когато играли се засадим. Айде сега, другия гъл бе. Другия бе. Наистина му върви на това момче днеска. Както и на оператора. Няма фал, има тъй. Обръщай се. Да, ви казвам, вече съм това. Това е ясно, трябва да се пазиш. Ще пристъпи хора. Понеже не успях да реагирам толкова бързо, това беше почти гол. Опа, пусти! Въпреки един гол разлика, зелените се представят доста достойно с 4 човека. Играй! Добре, Гели. Давай, там.
Съжаляваме, ама спонсори. Какво да ги правиш? Тебе, вратата, деба вражеска. И той не знае, не беше знал. Видиш, ти що не го измеш? Тук към мен, толкова не бега. Момчета, играйте, че предобрих с рекламите. О. Аз постигнах, ама просто стигнах какъв. Назад. Типчето е, типчето е. Няма кой да вкара. Аз тичам, бата, няма нищо. Добра форма показват и двата отбора. Харесват ми. Не са спрели, тичат. Стараят се, дават всичко от себе си. Възрастни хора все пак. Я пак, че не го видя камерата. Че ще има наказание след матча за Мале, стига си изби. показване на всеобщо приети символи. Неприлични. Махнете оттам, махнете, ще влезе. Деба, майка и деба, как този куп. Как ми ти това? Го, го! Наистина не му върви на това момче днес. Просто това са греда след греда, пропуск след пропуск, хубави положения. Не може да кажем, че не ги изигра като хората. Просто липса на късмет днеска. Стойте. Иначе Каназирев показва доста добро владеене на топката. Тича, раздава се. Липсва му умерник просто днес. Върни ме. Добре. Другото. Браво. Атаката беше доста приятна. Това беше много сериозна грешка на господин Аргиров, вратарят на ЕДС. Резултатът е изравнен. 2-2. Батерията мига в червено е благосклонна към нас. Успяхме да видим и този гол. За съжаление, мястото на картата не остава много, така че скоро ще се разделим. Добре. Отново голата разлика е върната. 3-2 за ЕДС.
Не беше дълго времето, в което да се успяха да отговорят на удара. Тя предишната беше само спас. Много добре. Но все пак трябва да признавам, че зелените играят с 4 човека и резултатът е доста равен. Головете са малко, което е изненадващо за нашото дерби. Последните 10 минути от матча няма да можем да ги